Не. Да свиква с трудностите. Такъв е живота. Така е. Казвам аз. Тя почна да живота, няма. Но сега е най-широката част. Как бой. Може да аз цел шантрес. Няма е много дебел човек. Свинчето просто. Разви да нещо. Не ми е чудно краката от хейш ми. Да. Тя мога да се уведе цял ден, тук не съм ни объркал, нали? Има цялото време на света е при нея. Още не влезе в това. Не стигна до предните крака, ама Трудно. тя главата е застана между краката. Не, аз това оправя. Сега е най-беззащитна. Когато е дете. Когато е захапала защото не може да бъде. Ой, сега спитата най-ба. И защото ме е страх от теб. Ей, сега ми падна. Така е най-трудно, най-широко. Лично да знаеш, следващия път не се правиш на вата, като видиш. Ръка няма значение. Май няма, да. Всичко ще изгледа. Както влезе. Али си е зърпали дървото ми? Аз сега го тръпвам. Това някакви пеки се Аз да го тръпвам дървото и аз го тръпвам. Мачо ли ще играе? Да, пеки са на камера. Едни приятели правят една на правят стадиони закрити долу на акациите. Няма проблеми край камерата. Погледна ли колко е разчекната устата? Да. Той само една и дебела така. Тя почти го изяде. Тя почти го изяде по това. Ще го завърти, ще го вкара по средата и ще ли се нави някакви и ще бъде. Тук е вече коремчето мека работа, няма проблем. От тази страна, ако я хванеш, хващаш точно колко е разчекнал. Не стига кабел. Тук горе. Аз не знам. Имаш дълго да радна? Сега ако го спреш ще ми падне да сега. Нищо. Изключи веднага му го дай. Няма. Тя го изяде, бе. Ама то вътре с мачка, нали? Той вече не стои така както пресолата. Стана на пастет. Зарядна, ако... Добре. Вътре си го пресол. Якото е когато си навества устата. Обратно къде е такова? За всичко я разчекна. Тя се припотна и не се чили. Чакам 20 минути.
Бах, как бы, да. Тук е интересно. Емо! Да си видиш приятел с тук. Си видиш приятел с тук. Прати. Оскар! Ма тя тръгна да хапи и чинията. Ще иде, ако ага ще иде. Дай си търски. О, добре. Това е най-хубавата снимка. Виждаш къде се изправя. Като го гълтам. Се изправя ли пак да е на по-хубаво? Да. Виж как се движа назад. Трупа. Поне. Той виж чакай, тук стига вече. Смятай как се е смачкал на пастет само. Не е там. Никъде не. От главата е една педал. Вътре сигурно има хиляди нощи се кълцат и потът назаре. Отдолу. Ето къде стига? Тук на пулната ще стане една топка и ще го оставя там. Да се разгражда свободно. Тя поема отдолу, нещо има. Мисля, диша ли от меляка в кът? Като башка на спинчер. Да. А тя на моменти се надува така. Аз още при малко не се влязах. Като го беше се убила. Сега е в средата. Намества се устата сега, да? Слушам. Кажи Волка. 22, 23, 24, 25 няма да имате. Доволна. Хапване, сега какво ще едя? След 2 седмици пак. Лесна е ниента, една 2 седмици. Не само тук. Сега снимай, защото сега се почва. Замества устата. Чакай, ще ги изпълня на малко. Това е по-нататък. Не можеш ли паричка на баклата? Не знаеш. Не знаеш, ще отвори устата. Имаш матко. Виж как се тъпна зоната, за да се намести чинето. Там е, в момента. Там е пращчо. Ски да, на место са. А? На место са там, да. В камъка се бута. Да, пъти са в камъка, за да се намести чинето.
Я свършил, закъснях се. Браво, Тонки.